Няма да върнем времето назад. Единственото, което ни остава, е да вярваме, че си на по-добро място. И да те обичаме, обичаме, обичаме толкова много, че тази любов да те топли където и да си. Мили ангеле мой, помни, че някой ден завинаги с теб ще се съберем. Цялата наша любов изпращаме ти сега, да те топли там във вечността. А знае това как да го стоп.